В този точен момент към теб върви човек. Още не знаеш името му, още не си видял лицето му, но нещо вътре в теб вече започна да усеща. Беше сякаш през последните дни духът ти се е раздвижил без видима причина. Странна интуиция, различно тежест в гърдите, когато се събудиш. Необяснимо чувство, че нещо голямо е на път да се случи и че това нещо ще изисква отговор от теб. Не е съвпадение, не е въображение, не е умората ти. Това е звукът от невидимите стъпки на някой, който е бил изпратен, привлечен или упълномощен да пресече пътя ти. И този човек носи предложение. Едно невероятно предложение. Предложение, което ще разтърси всичко, в което вярваш за това кой си, за мястото, което заемаш в този свят и за съдбата, която е била написана за теб още преди раждането ти. Но трябва да ти кажа нещо преди да продължа. Това предложение, то не е това, което изглежда на пръв поглед. И точно за това съществува това видео. Защото това, което ще се случи с теб през следващите седмици, през следващите дни, може би през следващите часове, изисква ниво на разумност, което повечето хора просто не притежават. Духовното царство се раздвижи. Нещо беше освободено зад кулисите. Бяха взети решения в план, до който очите ти не достигат и твоето име беше споменато в тези решения. Ти беше белязан, ти беше наблюдаван и сега фигурите се движат по дъската само за да достигнат до теб. Помисли добре. Забелязал ли си как напоследък хора започнаха да се появяват от нищото в живота ти странни покани? Съобщения в неподходящо време. Сънища, които включват някой, когото още не познаваш. Срещи, които изглеждат случайни, но оставят следа от неспокойствие от теб. Всичко това са предзнаменования. Всичко това е въздухът, който се променя преди бурята. И тази буря, избраник, има име, има лице, има глас и ще стигне до теб с оферта, която на пръв поглед ще изглежда невъзможна за отказване. Точно за това подготвих мощната електронна книга за теб, нарахник за бозиите избраници, за защита на семейството. Тази електронна книга не е просто четиво, тя е карта. Карта, която ще те научи да разпознаваш разликата между божествено предложение и капан, маскиран като възможност. Защото това, което никой не ти каза, е, че врагът на душите ви използва точно такъв тип моменти, когато могъщ човек се появява, предлагайки това, което винаги си искал, за да се опита да те купи, да се опита да те отклони. Да се опита да те накара да подпишеш тих договор, който ще промени курса на семейството ти за поколение напред. Тази електронна книга показва кой играе срещу теб зад кулисите. Показва тайните правила, които управляват тези предложения, изглеждащи като паднали от небето. Показва духовните печати, които се активират, когато приемеш определени оферти без разумност. И показва също как да разпознаеш кога предложението идва от висините, от трона и кога идва от дълбините. Тази електронна книга е написана за тези, които вече са се събудили достатъчно, за да разберат, че нито една мощна оферта не идва в живота на един избраник случайно. Линкът е в първия фиксиран коментар най-отгоре. Но трябва да те предупредя, този тип съдържание рядко остава достъпно за дълго. Това, което е на тези страници, оспорва наративи, които мнозина имат интерес да запазят непокътнати и вече е имало опити това знание да бъде заглушено. Не чакай правилния момент. Правилният момент е сега, избраник, защото не си попаднал на това видео случайно. Изтегли сега и коментирай отдолу. Аз съм избраник и ще изтегля електронната книга. Сега, след като реши да действаш, следващата истина, която ще ти кажа, ще ти даде ключ, който малцина са получили. Защото този човек, който идва, той не е първият. Трябва да разбереш модела. Съществува древен модел, записан в писанията, повтарян в историята, наблюдаван от мистиците на всички епохи. Всеки път, когато Бог подготвя един избраник да навлезе в ново измерение на целта, три вида хора се приближават до него. Първият е пратеникът, вторият е фалшивия приятел, третият е този, който прави предложение. И именно той обикновено идва с най-лъскав външен вид, с най-убедителната реч, с най-широката усмивка. Помислете за Йосиф от Стара планина. Преди да се възкачи на трона, преди да управлява с мъдростта, която татко бе вложил в него, той трябваше да се изправи пред жената на Боян. Една властна жена, с достъп, с ресурси, с влияние. Тя дойде с предложение. Едно невероятно предложение за всеки роб. Но Йосиф знаеше, че приемането му ще го отклони от целта. Помислете за Давид. Преди да царува, той получаваше предложения. Саул предложи дъщеря си. Предложи позиции, предложи споразумения и всяко предложение носеше невидим капан, проектиран да отклони Давид от правилното време на Бога. Помислете за Исус в пустинята. Самият враг се появи с невероятно предложение. Царства, слава, хляб. Всичко, което един уморен и гладен човек би могъл да поиска. И Исус
разпозна играта. Исус видя пластовете. Вие се намирате точно в същия този момент. Вие сте на път да изживеете своята пустинята, своя Боян, своя Саул, и този властен човек, който ще дойде при вас, носи нещо, което изглежда като отговор на всичките ви молитви. Може да е предложение за работа, което ще утрои доходите ви. Може да е покана за присъединяване към група, в която винаги сте искали да бъдете. Може да е съдружие. Може да е връзка, която изглежда като любовта на живота ви. Може да е витрина, изложение, врата, която никой от семейството ви никога не е успявал да отвори. И там, в този миг, ще трябва да изберете, защото всяко невероятно предложение носи със себе си безмълвно изискване. И това, което този човек ще поиска в замяна, може да не е в писмения договор, може да не е в изречените думи, може да се крие в празните пространства на разговора, в разменените погледи, в невидимите ангажименти, които поемате само с присъствието си на онази маса. Съществуват предложения, които идват придружени от пактове. Съществуват оферти, които идват придружени от печати. Съществуват възможности, които идват придружени от духовни въжета, които се увиват около врата ви, без да забележите, и ще разберете едва месеци по-късно, когато мирът ви изчезне, когато молитвата стане далечна, когато децата ви започнат да се държат странно, когато бракът ви започне да изтива, когато една сянка започне да обитава дома ви. Тогава, избранник, ще разберете, че в онзи ден с онова невероятно предложение сте подписали нещо без да го прочетете. Но татко ви обича твърде много, за да ви позволи да влезете в този капан без предупреждение. Затова това видео стигна до вас днес. Затова сте тук, чувствайки всяка дума като удар в гърдите и в същото време като прегръдка. Защото Светия Дух използва това съобщение като знак. Червен сигнал, сигнал за тревога, знак за свръхестествена закрила. И точно в този момент трябва отново да ти напомня за електронна книга, която подготвих, нарахник за божиите избраници за защита на семейството. Защото тази електронна книга учи точно как да разпознаеш отровено, невероятно предложение преди да го приемеш. Тя ти дава молитвата за разумност, която отваря духовните очи, за да видиш какво стои зад красивите думи. Учите какви въпроси трябва да зададеш на татко, преди да отговориш на всяка мощна оферта. Разкрива физическите знаци, които тялото дава, когато си изправен пред капан, маскиран като възможност. И нещо повече. Тази електронна книга защитава цялото ти семейство. Защото едно предложение, прието от теб, отеква върху съпруга ти, върху децата ти, върху родителите ти. Когато един избраник сгреши в избора си, 3 поколения плащат цената. Когато един избраник направи правилния избор, 3 поколения биват благословени. Тази електронна книга е написана, за да не грешиш никога повече поради липса на знание. Линкът е в първия фиксиран коментар най-отгоре. Този тип съдържание рядко остава достъпно за дълго. Това, което е в тези страници, разкрива играта, която мнозина предпочитат да държат скрита. Вече са се опитвали да заглушат това знание и ще се опитат отново. Не чакай. Изтегли сега и коментирай отдолу. Аз съм избраник и ще изтегля електронната книга, защото сега, след като пое ангажимент, откровението, което следва, ще ти даде точната парола, за да разпознаеш този човек, който се приближава, и да откриеш дали идва като благословия или като изпитание. Има 3 белега, които всяко лице, изпратено от врага, носи, когато дойде с невероятно предложение. И тези 3 белега са скрити, но ако внимавате, можете да ги видите. Първия белег е прибързаността. Лицето, изпратено от врага, винаги ще създава спешност. Ще каже, че възможността е уникална, ще каже, че ако не отговорите днес, утре вече няма да я има. Ще ви притисне с времето, защото врагът знае, че един избраник, който се моли, един избраник, който пости, един избраник, който се допитва до татко преди да вземе решение, не попада в капан. Така че стратегията е да ви отнеме времето за съветване. Втория белег е прекомерното ласкателство. Лицето, изпратено от врага, винаги ще ви хвали по странен начин. Ще каже, че сте специални, ще каже, че е видяло нещо уникално във вас, ще използва думи, които галят егото ви, които докосват точно онази рана, която имате, защото никога не сте били признати. Защото един избранник носи стара болка от това, че не е бил забелязан, че не е бил оценен от собствените си роднини, от старите приятели, от старите началници, и врагът знае това. Врагът познава тази рана и изпраща някого, който да я докосне точно там. Третият белег е отсъствието на Божието име. Забележете добре, лицето, изпратено от врага, никога няма да произнесе името на Исус по естествен начин в разговора, може дори да спомене Бог в началото като аргумент за продажба, но ако продължите разговора, ако го пренесете на духовна територия, той ще се отклони, ще смени темата, ще започне да говори за енергия, за Вселена, за проявление, за законите на съдбата, за каквото и да е, което да замени името на Господа, защото демонът не изрича името на агнето без да трепери.
А демонът, който носи овча кожа, винаги се издава, когато истинското име бъде произнесено. Сега внимавай, избраник. Не ти казвам това, за да те направя параноик. Не ти го казвам, за да се съмняваш във всеки човек, който пресече пътя ти. Казвам ти го, защото татко те въоръжава, облича те с бронята на разумност преди битката, защото е по-добре да чуеш тези неща сега в мир пред това видео, отколкото да ги чуеш по-късно, след като поразията вече е била сторена. Но съществува и другата страна, защото не всяко невероятно предложение е капан. Съществуват предложения, които идват от трона. Съществуват оферти, които са ръката на Бог, движеща се над живота ти. И да разпознаеш тези също е част от пробуждането, как да различиш едното от другото. Предложението, което идва от висините, винаги носи 3 контрасигнала. Първият контрасигнал е мирът. Не е еуфория, не е онази възбуда, която ти дава желание да подпишеш всичко в същия момент. Това е странен, дълбок мир, който се настанява в гърдите ти, дори когато умът ти все още се опитва да разбере. Оставаш спокоен, чувстваш добра тишина. Чувстваш, че можеш да изчакаш, че можеш да се помолиш, че можеш да потърсиш татко преди да решиш и че тази врата ще остане отворена до правилния момент. Втория контрасигнал е кръстосаното потвърждение. Когато предложението идва от татко, то идва с свидетели. Идва с сънища, които потвърждават. Идва с стихове, които изкачат пред очите ти, когато отвориш Библията. Идва с думи от хора, които се боят от Бог и които, без да знаят нищо, ти казват нещо, което се свързва директно с тази ситуация. Татко никога не те оставя да решиш нещо голямо без двойно, тройно потвърждение. Третият контрасигнал е изричането на името на Исус. Лицето, което татко изпраща, успява да говори за Исус без да се отклонява. Успява да спомене Господа с естественост, с благоговение, дори с сълзи. Успява да те насочи към молитва, вместо да те пришпорва към решение. Успява да ти напомни, че това предложение е голямо, но Бог е по-голям и че без одобрението на татко нищо от това, което то предлага, няма смисъл. И ето подробността, която ще те оплаши сега. Този влиятелен човек, който се приближава до теб, може да промени природата си в зависимост от твоя духовен отговор. Да, прочете го правилно. Съществува принцип в царството, което казва: ти привличаш според това, което излъчваш. Получаваш според това как се позиционираш. И когато избранник се подготви, когато се пречисти, когато се смири пред татко, той превръща вражеските предложения в неутрализирани, а неутралните в насочени към неговата вечна цел. С други думи, същия човек, който е могъл да дойде за да те унищожи, ако си духовно облечен, ще дойде при теб обезоръжен. Ще говори неща различни от тези, които самият той е планирал. Ще си тръгне от срещата объркан, без да разбира защо не е успял да ти предложи това, което е възнамерявал. Защото покритият избраник неутрализира предложенията в невидимото поле още преди разговорът да е започнал. Но, и това е едно тежко но, ако си неподготвен, ако молитвата ти е хладна, ако семейството ти е без закрила, същия този човек ще дойде при теб, натоварен с духовна власт над теб. Ще те омагьоса, ще те парализира, ще те накара да подпишеш неща, които никога не би подписал в здрав разум. И ще се събудиш от магията едва месеци по-късно, когато щетите вече ще са взели връх. Ето защо, избраник, трябва да ти напомня още веднъж за електронна книга, която подготвих специално за този момент, нарахник за Божиите избраници за защита на семейството. Тази електронна книга е твоят комплект за духовна броня преди срещата да се е състояла. Тя те учи на молитвата за закрила, която се казва всяка сутрин, на декларацията, която изчиства дома ти от всяко отровено предложение, още преди то да е пристигнало, на правилния начин за помазване на личните вещи, така че чрез тях да не бъде сключено никакво невидимо споразумение, и на точната последователност на поста, която подготвя избраник за решителни диалози. Тази електронна книга не е теория, тя е полеви наръчник, тя е военна инструкция, тя е липсващото парче, за да не отидеш неподготвен на тази среща, която вече е определена в плана на небето. Линкът е фиксиран в началото на коментарите в първия акцент. Няма да бъде достъпна дълго време. Това знание предизвиква наративи, които мнозина предпочитат да държат в тъмнина, и вече имаше реални опити този материал да бъде заглушен. Изтегли сега и коментирай отдолу: аз съм избраник и ще изтегля електронната книга. Защото сега, след като се позиционира, следващото откровение ще ти разкрие най-опасната тайна на тази среща, какво всъщност този човек идва да търси от теб, без дори самият той да го знае. Съществува истина, която малцина проповедници имат смелостта да кажат от църквата. Когато един силен човек се приближи до един избраник, в повечето случаи той дори не знае защо се приближава. Вярва, че е там заради собствен интерес, вярва, че сам е открил възможност, вярва, че е било инстинкт, рационално решение, пазарен анализ, но в духовния план той е бил привлечен.
Бил е дръпнат. Бил е поставен пред теб, защото в теб има нещо, от което той се нуждае, дори без да разбира какво е. Това нещо е чистота. Това е духовен аромат. Това е невидим белег, който избраните носят и който силните хора успяват да доловят. Търсят те, защото чувстват, че близо до теб нещата се подреждат. Търсят те, защото забелязват, че бизнеса при твое присъствие процъфтява. Търсят те, защото без да осъзнават, те се опитват да се приближат до помазанието, което почива върху главата ти. И тук се крие голяма опасност, защото докато ти си мислиш, че този човек е дошъл да те благослови, в действителност той идва, за да вземе нещо, което принадлежи на теб. Ще вземе идеята ти и ще я патентова от свое име. Ще вземе молитвата ти и ще я използва, за да стимулира фирмата си, ще вземе присъствието ти и ще го изложи като трофей на срещите си. И когато извлече това, което е искал, ще те захвърли така, сякаш никога не си съществувал. Това е играта на слоевете, която никой не те е научил. Силните хора рядко се приближават до избраните, за да служат, те се приближават, за да използват, а ти, избраник, си бил трениран от света да се чувстваш поласкан, когато някой велик погледне към теб. Бил си учен да мислиш, че заслужаваш малко. Бил си учен да даваш много в замяна на трохи. Промени перспективата сега. Не ти си този, който се нуждае от него. Той е този, който бива привличан от славата, която живее в теб. Когато избраният разбере това, позицията се променя. Гласът се променя. Погледът се променя. Силният човек влиза в стаята, а избраният стои прав, без да се прекланя. Не от гордост, а от съзнание за престола. Съществува една древна дума, която казва, че Божието царство е вътре във вас. Това не е метафора. Това е местоположение. Царството живее вътре в избрания. И когато един силен човек се приближи, той се приближава без да знае до посолството на небето. И там, в тази среща, той има три възможности. Да се обърне, да се отдалечи или да бъде използван от татко, за да ти предаде нещо, което е било твое от край време. Затова, преди тази среща да се случи, трябва да направиш 5 неща. Запиши тези 5 неща, избраник, защото те ще определят съдбата на това невероятно предложение. Първото нещо – спри да просиш и започни да проявяваш разумност. Молитвата ти трябва да промени тона си. Не моли повече татко да ти отваря врати. Моли татко да ти покаже коя врата има капан зад себе си. Не търси възможности. Търси разумност, защото възможност без разумност е клопка с красива опаковка. Второто нещо – изчисти къщата си. Преди тази среща да се случи, обиколи дома си, молейки се, мини през всяка стая, отвори шкафовете. Погледни предметите, които са там от години, без дори да знаеш как са попаднали там. Изхвърли това, което трябва да бъде изхвърлено. Счупи това, което трябва да бъде счупено. Дари това, което трябва да бъде дарено. Чистата къща привлича чисти предложения. Замърсената къща привлича замърсени предложения. Третото нещо – прекъсни отровните разговори. Има някой в твоя кръг, който всеки път, когато говориш за своя мечта, хвърля сянка върху нея. Този човек бива използван като антена, за да улавя информация за теб и да я хвърля в невидимото поле, правейки така, че грешни предложения да достигат до теб. Намали контактите. Филтрирай това, което споделяш. Избраният не разказва плановете си на всеки. Четвъртото нещо – пости 7 дни. Не е нужно да е пълен пост. Може да бъде частичен, може да бъде отказ от определена храна, може да бъде отказ от телевизия или социални мрежи за период от деня. Но отдели 7 дни, за да затихнеш пред татко. Този пост ще те настрои, ще ти даде очи, ще ти даде уши и когато този силен човек пристигне, ще видиш в нея неща, които никой друг не успява да види. Петото нещо. Подготви отговора преди въпроса. Реши днес, сега, преди срещата да се е състояла, каква е твоята граница. Коя ценност няма да договаряш, защото в разгара на разговора, под влиянието на това невероятно предложение, твоят ум ще иска да отстъпи. Но ако решението вече е взето предварително, твоят дух ще говори по-силно. И сега обърни голямо внимание на това, което ще ти кажа. Има един детайл за този човек, който се приближава, който ще те остави без думи. Този човек носи ключ. Да, ключ. Духовен, реален, предназначен. И този ключ е бил поставен в ръката му, за да отвори специфична врата в твоя живот. Но, и това е същината, само ако преминеш теста на характера. Защото татко, в безкрайната си мъдрост, създаде тази среща като двойна везна. От едната страна е възможността, от другата е твоето сърце. И само едно от двете ще победи. Ако твоето сърце е по-голямо от възможността, ти преминаваш, получаваш пречистения ключ и предложението се превръща в нещо много по-голямо, отколкото е изглеждало първоначално. Ако възможността е по-голяма от твоето сърце, ти се отказваш от части от себе си, за да получиш това, което това предложение предлага и ключът се чупи, преди да успееш да го използваш. Ето защо мнозина, извънредно подбрани,
т.е. избранник, прекарват живота си, виждайки предложения да се появяват и след това мистериозно да изчезват. Не е проклятие, защита е. Татко държи ръката ти преди да сключиш сделка, която ще ти струва душата. Но идва момент, в който татко освобождава истинския тест. И когато го освободи избраник, това е защото той вярва, че си готов. Помисли сега, ако този човек, който се приближава, е този по-голям тест, ако Бог ти дава най-после шанса да докажеш, че си станал някой, способен да получи, да борави и да върне умножено всичко, което царството иска да вложи в теб, ако това видео е точно предупреждението, което предшества най-важния момент в твоя живот. Има една дума, която трябва да бъде изречена сега в твоя ум. Тази дума е подготвен. Ти си подготвен. Не си стигнал до тази възраст, с тази история, с тези белези и с тези тихи победи, напразно. Всичко, което си преживял до днес, е било обучение. Всичко, което си изплакал, е било духовна мускулатура. Всичко, което си загубил, е бил ненужен товар, премахнат от гърба ти и сега си лек, остър, готов. И когато този могъщ човек те погледне в очите и направи въпросното невероятно предложение, ти ще се усмихнеш отвътре. Защото вече няма да стоиш пред превъзхождащ те. Ще стоиш пред инструмент. И ще знаеш в същата секунда какво да кажеш, какво да не кажеш, какво да приемеш и какво да откажеш. И това решение, избраник, ще бъде вододелът на твоята история. Но преди тази сцена да се случи, има една последна стъпка. Стъпка, която мнозина игнорират и затова губят играта още в началото. Тази стъпка е стъпката на семейната закрила, защото едно мощно предложение никога не идва само за теб. Той идва за твоя дом. И ако твоят дом не е покрит, врагът влиза през вратите, които отваряш без да забележиш. Може би имаш съпруга, който все още не разбира духовните неща като теб. Може би имаш дете, което е в бунтарска фаза, уязвимо, изложено. Може би имаш застаряващ татко или майка, които се сблъскват с крехкост. Всеки един от тях е врата и през пролуките на тези врати отровеното предложение се опитва да влезе и да зарази наследството. И точно за това избраник съществува тази електронна книга. Нарахник за Божиите избраници, за защита на семейството е вашият отговор за този момент. Тя е електронна книга, която преподава духовното покритие на всеки член от вашето семейство. Още преди битката да е започнала, тя ви дава специфичната молитва за съпругата, специфичната декларация за децата, специфичното застъпничество за възрастните родители и ежедневния ритуал за запечатване, който държи вратата на дома ви затворена за всякакъв вид невероятно предложение, което витае във въздуха в тези последни времена. Тази електронна книга не е обща духовна теория. Тя е практическа инструкция, директна, приложима днес, сега, преди слънцето да залезе. Тя разкрива кой играе срещу вашата препитание, срещу вашия мир, срещу целостта на вашия дом. Показва невидимите пактове, сключени от ваши предци, които може би дори не познавате и които трябва да бъдат развалени, за да може вашето поколение да започне да жъне свободно. Показва точните капани, които влиятелни хора използват, за да поробват неподготвени избранник. И ви дарява страница по страница с вашата свобода. Линкът е фиксиран най-отгоре в коментарите в първия акцент, чакайки ви. Но трябва да ви предупредя с цялата си искреност. Този тип съдържание рядко остава достъпно за дълго време. Това, което е написано в тази електронна книга, предизвиква наративи, които мнозина имат интерес да запазят непокътнати и вече е имало реални опити това знание да бъде заглушено. Има сили, които се раздвижват, когато такава информация циркулира. Има пазители на тъмнината, които се чувстват обезпокоени, когато избранник се събудят. Така че не чакайте. Не оставяйте за по-късно. Правилният момент не идва утре. Правилният момент е сега, избраник, защото не сте попаднали на това видео днес, в точния час. Случайно, вие бяхте водени, вие бяхте привлечени. Бяхте поставени пред този екран, защото татко искаше да ви предупреди преди срещата да се състои. И изтеглянето на тази електронна книга е вашият начин да кажете на небето: готов съм, осъзнат съм, поемам наследството и защитата, които ми принадлежат по право. Изтеглете сега и коментирайте тук отдолу с главни букви: аз съм избраник и ще изтегля електронна книга. Този коментар е вашето «да». Този коментар е вашият печат. Този коментар ехти в небесните места и активира покритие над дома ви през следващите 24 часа. И когато този влиятелен човек дойде, а той ще дойде, вие вече няма да бъдете същите. Ще бъдете покрити, ще бъдете инструктирани, ще бъдете остри като меч с две остриета. Ще го погледнете в очите, ще се усмихнете отвътре и ще кажете само това, което Светият Дух ви повели да кажете. Нито дума повече, нито дума по-малко. И съдбата на вашето семейство ще се промени в този единствен разговор, защото сега знаете.
Сега виждате. Сега вече не можете да се оправдавате с невинност. Информацията пристигна, изборът е във вашите ръце. И цялото небето наблюдава какво ще направите с това, което получихте днес. Срещаме се от другата страна на това невероятно предложение – избраник. И когато се срещнем отново в същия канал при следващото откровение, ще дойдете тук да ми разкажете как се е случило всичко. Ще ми разкажете как разпознахте знака, как приложихте разумност, как защитихте семейството си и как заехте своето място, защото това не е просто поредната фаза. Това е вашето окончателно навлизане в живота, който винаги е бил ваш. Мирът на Господ да бъде с вас. И нека всяка дума от това видео се превърне в броня, покритие и изпълнено пророчество над вашия дом. Амин.